Добре дошли на стадион Берой, дами и господа. Берой се изправя срещу ЦСКА 1948 в пореден матч от българското първенство. Днес съм избрал, по-скоро треньора Димитър Димитров Херо е избрал по-резервен състав, с който Зарали ще се изправя срещу състава на 48-ма. Душан Пенич капитан. Рана фаул. Центрена на фаул Юсипович и тук първи шанс за втората минута, още за малко. За малко беше Юсипович да отбележи още в началото на матча. Запяха химна на България феновете на Берое. Центриране, Милен Желев там с гола, удар, само че това е първият шанс за ЦСКА, 10-ти номер Шопов мисля, че отправи този неточен удар. Центриране на Гущеров, виждате, и можеше по-добре да бие топката бивши играч на Ботев Пловдив. Карл Сухене, центриране, Охене, Юсипови с гола и от топката отново преминава на сантиметр от вратата. Юсипович. Шанс за Берое, Юсипович. Спасяване на вратаря Михайлов. Октавио. 1-0. Беро открива резултата на ЦСКА. Октавио с втори гол, мисля, че за неговата сметка за Берое. Хванаха микрофоните. Ха-ха, какво прави Пиер Банкио. Ето виждате тук. Зорен Юсипович стреля. Спасяване на Михайлов в първия път и след това Октавио с добавката. Нямаше как да сбърка. Много, много добър гол на Октавио. И резултатът е открит. Центриране. Опасен шанс за ЦСКА, 20-ката, само че е стърва. Ибрахима Конте. Подаване към Камбуров. Шанс за Берое, ще вкара ли гол Камбуров? 2-0. Берое печели този матч безапелационно. 2-0 срещу ЦСКА 1948. Можеха да вкарат и още голове, но ето я тази победа, от която имаха нужда беройци. Виждате подаването на Карл Сухене, Мартин Камбуров. Чукна дълката вратата на Михайлов и ЦСКА са довършени. Не, Ибрахима Конте, който се появи на почивката към... Не, на почивката в 80-та минута. Камбуров също се появи, когато и Конте. И ето, че комбинацията между двамата сработи. Браво, браво! Край на матча. Радост за феновете по трибуните на матча срещу Етър. Не бяха много доволни от предишните резултати, но днес не мисля, че има от какво се оплакват. В защита бяхме перфектни, в атака още по-невероятни. 9 на 3 удара, те сканят един точен удар, така че не мисля, че не сме заслужавали тази победа. Царско село Етър 3-0, Черно море, Дунав 2-0, Септември, Арда 2-2, Витоша, Локо, Пловдив 0-0, Локо София, Ботев, Враца 0-1, Литекс, Левски 1-4, леле, какъв разгром. Монтана, Славия 0-1, ЦСКА, Ботев, Пловдив 4-0, още един пълен погром над пловдивския тим. И Пирин, Лудогорец 0-1, трудна победа за разградчани, които се намират на първо място. Една точка за тях са Левски, а ние набираме ритъм и сме на седмото място. Да, пак на 6 точки от Лудогорец, което е много добре, въпреки нашите 4 равенства. И една единствена загуба от Арда, които пък са 10-ти на 4 точки зад нас. На един зоната на изпадащите, тук са Пирин, Локо София и Литекс. Жалко за тези три отбора, и Локо, Пловдив и те не се намират на добра позиция.
Интересна е позицията на Витоша, които са четвърти с 17 точки. Оставят за себе си отбори като ЦСКА, Берое, Ботев, Пловдив, Локото, Етър. Също. И сега ще видим срещу кой ще се изправим. Трабзонспор за Лига Европа. Добре дошли в храма. Берое срещу Трабзонспор. Решаващ матч за съдбата на Берое в Лига Европа. Мартин Камбуров извежда Берое от тунела на стадион Берое. И Зарали ще гонят задължително победа днес в Стара Загора. Ето ги съставите на двата отбора. На вратата за Берое Душан Пенич, във защита Александър Василев, Виктор Генев, Теджи Мезаки, Фуртадо, Цветков, Охене, Октавио, халовата линия, Ибрахима Контея, Функио по двата фланга, Марцин Камбуров, нападател. За Трабзонспор, Акбулт, Наварта, Новак, Иванилдо, Кампи, Коречки, Оби Микел, Онази Соса, Авида Исари и на върха на атаката Даниел Стърич. Очаквани истинско зрелище днес от Стара Загора. Да си пожелаем един истински европейски сблъсък. Нека той да започва. Мартин Камбуров отива на токата, каква грешка? Подаване към Буров! Какво? Какъв гол? Ибрахима Конте бележи, дами и господа! Леле, помислих, че се подхлъзва и това няма да е гол. 1-0 за Берое! Берое открива на Трабзонспор, 5-та минута! Каква радост! Погледнете! Тази атака, Октавио, подаване към Камбуров, Камбуров се открадна топката. И Пиер Функио, разбира се, Ибрахима Конте отбеляза топката. Погледнете как се подхлъзна Ибрахима Конте, беше на път да сбърка. Но отбеляза попадение вратата на Трабзонспорския вратар и 1-0. А сега за Трабзонспор, онази удар на онази, спасява на Периш! И тук е 1-1. С помощта на гредата, Трабзонспор отбелязват гол във вратата на Душан Периш. Мал шанс за Берое, погледнете още един път. Удар на онази. И след това добавката на 20 номер. И турския тим бележи. Соса центрира много добре. Онази стреля, никой не го охранява на 20-ката. Остана само да кара топката въртата на Душан Периш. Резултатът е изравнен. Ибрахима Конте, Мартин Камбуров. Удар на Камбуров, града! Не стига с тези гради вече. Продължаваме с градите. Погледнете, Карл Сухен е подаване към Камбуров. Овладя стохата Камбуров, нагласи се и изтрава. Даниел Стърич. Шанс за Трабзонспор и каква намеса на Душан Периш. Новак. Удар на Новак. Каква странична ножица! 1-2. Какво невероятно попадение е на Соса. Какъв гол това може да бъде гол на сезона в Лига Европа, дами и господа? Да видим на повторението, наистина перфектно. Перфектно изпълнение. Което прехвърли Душан Периш, вижте. Страхотно, страхотно изпълнение на Соса, капитана на Трабзонспор. Ето, вижте отново, заслужава си да се вижда. Удара, блокирана от портало и без никаква подготовка. От въздуха с странична ножица. Страхотно, страхотно впадение. Жди шанс за Трабзонспор, каква грешка! Леле, какво се случва тук? Разбъркване, Даниел Старич! Удара Старич! Блокиран! Цветков изчиства! Тавио.
И Даниел Стрежи за това, защо Периш? Браво на Периш, излиза много предвидливо. Фол. Спечишка към Фуртадо. Центрира на Фуртадо към Буро. Ва-ва. Беро изравнява резултата в 86-та минута. Радост за феновете на Берое. Мартин Камбуров връща Берое в битката за второто място. Виждате какво направи Елена Фол. Тук подаде към Фуртадо. Фуртадо центрира към Камбуров. Камбуров пехвали вратар с глава. И резултатът изравнен 2 на 2. Точно така, 2 на 2 завърши този матч. По реакцията на игра ще разберем дали сме отпаднали. Не, не сме отпаднали, още запазваме шанс. Феновете са много доволни от матча. Напред си езика вече. Ето, погледнете, издравдихме Трабзонспорт по удари през второто по време. Да видим какво е станало в нашата група, как са завършили мачовете. Краснодар Фамиликао 0 на 0, страхотен резултат за нас. Браво, браво на Фамиликао, че се изкарали равен от Краснодар. Много добре. Други български отбори. Черноморе, видях ги. С Генца паднали 1 на 4. Ботев Пловдив 1 на 4 са паднали от Спортинг Лисабон. И Локомотив Пловдив са панали от Динамо Загреб с 0 на 1. Всъщност, за какъв матч решаваш говоря, то има още много. Разбира се, има още два матча до края на турнира, така че ще се разбере в следващия матч вече, дали ще продължим напред. Даже в следващия не е сигурно да ще се разбере, но все още оставяме с шанса. Тази група е изключително заплетена, тъй като евентуално ако спечелим 6 точки, пак може да сме на първото място, така че ако спечелим двата си матча, разбира се, с хубава гол разлика. Но сега се съсредоточим към първенството, именно матч с Ботев Враца в Враца. Добре дошли, уважаеми зрители, на стадиона във Враца, където врачани нямат много фенове, но ние мисля, че сме напълнили сектора. Не мога да видя от тук, но ей, сега се малко ще покажат на камерата. Да, ето, напълнили сме сектора за гости, така че нашите фенове очакват победа днес на един негостоприемен терен, тъй като Ботев Враца могат да объркат нашите сметки много лесно. Нека този мач да започва. Костянов. Алена Фол. Фол! 1 на 0 за Берое. Беро открива резултата във Враца след страхотно изглеждащо подаване на Крум Стоянов към Алена Фол, който трябваше само да чукне топката и тя влезе във вратата, в мрежата на вратата. Ето виждате, Крум Стоянов беше се включил тук по-напред и Фолнес, който е централен нападател, показва, че е един от ключовите играчи в Берое. Ето виждате, паса с левия крак на Крум Стоянов и Фол кара топката в вратата. Фол. Пьер Функю. Да видим. Пьер Функю. Фол. Спасяване на вратаря. Бояджиев с наместа за Желев. Макута. Удар на Макута. И спасяване на вратаря. Макута долър удар отправи към Бояджиев, но страхотна меса на врачанския вратар. Ето виждате изпълнението още един път. Шанс за Том. Удар и на вратата. Йорахима Кунте. Иван Минчев. Удар на Минчев в ръцете на Бояджиев. Александър Цветков. Октавио! Удар на Октавио! 2 на 0 за Берое. Тук Берое просто
Ето, паса на Александър Цветков и Октавио бележи Еми. Цветков се появи преди малко, Октавио се появи преди малко и двамата правят комбинацията, с която Веро е просто заключи мача. Победа ще има, но да видим с колко ще е. Какво се чува по трибуните? Българи юнаци! Българи! Българи! Хубаво е да се чуват такива неща по трибуните. Видяхме, че Беро е надигра днес Ботеврат. За Ботеврат имаха два удара, които бяха от прах с боен удар. Просто можехме повече голове да вкараме, но отърваха се врачани. Ето ги резултатите. Ботеврат са Беро 0 на 2. ЦСКА Царско село 1 на 3. Етър Черноморе 3 на 0. Дунав Септември 1 на 1. Арда Витоша 0 на 1. Локомотив Пирин 0 на 0. Левски Лок София 3 на 0. Славия Литекс 2 на 0. Ботев Монтана 1 на 1. И Лудогорец ЦСКА 3 на 0. Разгромна загуба за ЦСКА. И ние ги минаваме в класирането и се намираме на само две точки от третия Черноморе, което е доста, доста добра позиция. Пирин, Локто, Лок София и Литекс продължават да са си последни и да се борят за изпадането. Лошо наистина за тях, но да видим срещу кой е следващия матч, предполагам срещу Литекс, не срещу Левски. Срещу Левски ни е матча, който е за следващия епизод. Имаме матч с Краснодар през следващия епизод. Да видим как е положението в В група. Защото ми стана интересно в В група, де. Ето втора лига. Стендингс. Янтар Габрово се намират на първо място и за сега са фаворит за влизане. Но виждате просто какво става. Шестия Нефтохимик е на две точки само от Янтар. Последни отбори са Беласица, Септември, Суворово. Ами, само отгоре с Разград 2 да я влиза, защото тогава вече няма да е чак толкова интерес. По-хубаво по-нови отбори да влизат, не бе отбори на клубове, които вече имат представител в А група. Така, няма значение някакви предложения, ако има. Така да видим. И с това ще приключи епизода. Виктор Генев, близкото Добруджа. Просто отказвам веднага. Александър Василев от Кариан Ерден. Не знам. Тия хора. Ван Гошев, още не отишъл в Арда. Те може да са говорили за. Така. На 1 януари ще отиде. И Пирен искат Зорен Сипович, което пак някаква оферта е такава наудничава, която няма как да стане. Нека да видим малко статистика, куп перформанс. Така, да видим. Кои минути сме допуснали най-много голове? Това е от 31 до 45 минута. Тоест, първите ни по времена са доста, доста лоши, а вторите изключително по-добре, тъй като сме вкарали 8 гола в последните 15 минути, което е много добре. Най-малко голове сме вкарали, само че в първите 15 и 65 до 75 минута, а най-малко голове са ни вкарали в последните 15, които са ни най-добрите минути. И така, това ще е всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесал и чао!